Искаш ли да разбереш на кое ниво на лидерска енергия си? Доктор Брюс Шнайдер, създател на концепцията Energy Leadership, описва 7 нива. Те определят как реагираш под напрежение и как вдъхновяваш хората около теб. Ниво 1. Жертва. Това е енергията на страха и безсилието. Тук лидера избягва решение, чувства, че няма контрол. В резултат екипът също губи мотивация. Ниво 2. Борба. Това е енергията на гнева. Аз срещу всички. Лидерът управлява чрез натиск и конфликти. Това може да постигне краткосрочни резултати, но в дългосрочен план хората прегарят и напускат. Ниво 3. Отговорност. Тук лидера вече казва: аз нося контрола. Фокусът е върху постигането на резултати, но често той мисли само за собствената си роля и пропуска да създаде истински екип. Разпознали се в някои от нивата до тук? Продължаваме нататък. Ниво 4. Грижа. Енергията на съпричастността. Лидерът изгражда доверие, подкрепя хората си, създава общност. Но ако остане само тук, може да забрави за собствените си нужди и потребности. Продължаваме нагоре. Ниво 5. Синергия. Тук вече се случва магията. Лидерът търси win-win решение, превръща конфликти в поле за иновации. Вижда възможности там, където другите виждат проблеми. Следва ниво 6. Интуиция и визия. Това е енергията на вдъхновението. Лидерът усеща голямата картина, мисли стратегически и води екипа си към бъдещето. Тук вече има повече мъдрост, отколкото контрол. И стигаме до последно ниво. Изобилие и трансформация. Това е най-високото ниво. Тук лидерът вече не просто ръководи екип, той променя култура, индустрия, а понякога има въздействие върху целия свят. Важното е да знаем, че тази матрица е динамична. Ние се движим непрекъснато нагоре и надолу по нея. Никой не е постоянно на 7 ниво. Въпросът е къде стоиш най-често и как можеш съзнателно да се качваш нагоре, когато ситуацията е трудна. Последваме за още информация по темата.